Такова же в туалетната. Аз искам да стана маникюрка. Здравейте от мен! Добре дошли във втория епизод на подкаста "Учениците говорят". В днескашния епизод сме поканили ученици от първи клас. Сега започваме с първи клас. Здравейте! Как се казвате? Аз съм Калян. Аз съм Сабинка. От кой клас сте? Аз съм от първи Б клас. Аз съм от първия. Супер! Сега нека да питаме първия въпрос. Харесва ли ви училище? Да. Много ли? Много, да. Добре. Кой ти е любимият учебен предмет? Любимият учебен. Български. Български също. Защо? Защото... Защото е интересно ли? Да. А на тебе защо ти е любим предмет българския? The next day. Защото е интересен, нали? Горе-долу. Третия въпрос. Харесват ли ви госпожите? Да, на мен много. Какво ви харесва в тях? Крещят ли, не крещят ли? Какво правят? Малко. Тебе, Калоянчо? 2 hours later. На мен ми харесва, защото как се учи и разказват интересни работи. Добре, супер! Кой ви е любимият цвят? Розово. Добре, той е мой любим цвят. Кафяво. Защо кафяво? Заради шоколада, нали? Не! А по-любимият от кафявото това е такова синьо-зелено. Синьо-зелено. Тюркуаз. Синьо-зелен тюркуаз, то пак се знае така. Добре. Коя ви е любимата буква? Моята е С. Малък. Това е много интересно. А любимото ви число? 10. Добре. Твоето? 6. Супер. По-скоро 7. Добре. Какво ви е любимото нещо да правите? Да уча. Да учиш? Да. Това е супер. Твоето? 2 hours later. The next day. Мисля малко. Може ли? Тук неща ми харесва, че не знам. Да играя шах, тренирам карате. Това е много добре. Да преминем към следващия въпрос. Кое ви е любимото филмче? Том и Джери. Драко. Как да си дресираш Драко? Добре, това е много хубаво филмче. И аз съм го гледала няколко пъти. Имате ли най-добри приятели? Кои са те? Да. Имам той от София. Аз и единият от София Самуил и той е на моята възраст от София Самуил. Тук е Самуил и беше първият приятел, който се намерих тук. А при тебе? Аз в Германия имам един приятел и тук. Кои са ти? Те само приятели от тук. От тук. Как се казва? Ива, Кристияна и Кака Дитка. Добре, супер. Ама Ива и Кристияна от кой клас? От вашия клас. Знам. Кристияна беше получила сребърен и той се разри. Добре. И бронзов и се разрева. За това много знаете. Какво най-много харесвате да правите през междучасията? Да казвам стихче. Добре. Защо харесва? Защото обичам да ги казвам. Добре. Коям ще измисли ли отговора? Имам още малко да помня. И ние с приятелите си играем. Няма такава игра. Ние си измисляме постоянно някаква игра. Играем на някоя измислена игра. Ние си измисляме. Добре. Може да кажеш стихче? Да. От читалището. Може да го кажеш? Да. И среднощния покой, сам вратите бутнал той. Казват нямал ключалка, ни голяма, нито малка. Браво! Това от танците. Така. Какво е Конституция? Как си го представяте по-точно? Има много думи като нея, ама... Да не е от рода на революция. Не. Сабинки, ти имаш ли отговор? На какво смяташ, че е Конституция? А революция какво е, Калоянчо? Чакай, че ми стана интересно. Ти знаеш ли какво е революция? Революция. Направи.
Добре. Сърбинки, ще отговориш ли какво е Конституция? Или направо да преминаваме към другия въпрос? Да преминем към другия. Добре, аз така и желаеш. Какво правите през почивните си дни? Например, през събота и неделя. Какво харесвате да правите? Аз харесвам да се играя с сестра ми. Това е много хубаво. Мисля Сестра ти на колко е? на 3. Супер. Обичам почивните дни. Калоянчо, ти си като те питат какво харесваш да правиш, се замисляш. Не знам какво обичам да правя. Много неща харесваш да правиш, нали? Измислям си нещо, играя. Това ли е отговора? Добре. Много хубав отговор. Какво предпочитате да правите? Да играете игри или да рисувате? Да рисувам. Не на телефон. Какви игри харесваш? Приятели и такива игри. Като криеница, гоненка. Да, и занимателни. Добре, а ти какви неща харесваш да рисуваш? Обичам да рисувам коледни неща. Това е много хубаво. Значи харесваш Коледа много. Да. И аз. Не си сама. Липсва ли ви следобедния сън? Не, изобщо не ми липсва. Даже ми е по-добре. Добре. Мразя да спася. Бихте ли се върнали в детската градина отново? Не. В училище е по-забавно ли ви, отколкото в детската? Много. Сигурно, защото в детската ва карат да спите, нали? Да. В такава група, където беше в училище. Там беше Самуил. Той в детската имах един сън. То Самуил. Направо навсякъде срещам Самуил. Знам що. Добре. Любимата ви игра и защо? Любимата ми игра е гоненица, защото обичам да се гоня. Добре, ето е много хубав отговор. Калоянчо? Занимателна игра или игра? Игра просто. Може на компютър, на телефон. Аз не играм. С приятели. И ми обичам шахмата. Добре, ето е много хубав отговор. Кой анимационен герой искате да сте? Различен. Кой анимационен герой? Кой да си? Как да искаш да си? Някой освен ти. Добре. Аз, например, ако могаш, съм Гъмбъл от Гъмбъл и Дарвин. Какво значи? Не сте ли гледали Гъмбъл и Дарвин? Не знам изобщо какво значи това нещо. Нямам телевизор. Той може и на телефона да го пусне, ако трябваше да последно епизод, че някой. Не. А ти не искаш да си Джери, например? Да. Аз не искам. Точно да си. Аз мога да нокаутирам някой. Мой боен човек така. Така. Дали работа за състезания по карате? На Балканско първенство ще ходя. 13 марта. Бре! Ко направи ти дете? Карате Кайокушин. От кога тренираш? И преди тренирах таеквондо в София, да кажа 3-4 години. Сега почнах карате, защото нямаше тук таеквондо и от преди няколко седмици. Това е много. А Сабинка, ти занимаваш се с нещо? Не. Трябва да запишат на народни танци. Между другото уча танци на читалището. Да, то са народни танци. Училището, ама, нали? Там има един господин, къде взема първи клас. Да, обаче те са в читалището. Да, отиваме там, да. Ти ли ходиш? Да. Той дете ма разби. Карат ли ви се много госпожите? Не. А вие правите ли бели? Не. Са спокойни. Кой ви е любимият човек? Госпожата. Коя госпожа? Госпожа Иванова. Добре. Самуил и Георги имаме. То Самуил явно ти е много добър приятел. И сега най-добър приятел ми е пак Самуил. Коя ви е любимата храна? Бобсарни супатъпчета. Браво. При тебе? Пълнени чушки. Добре, преминах ти през теста. Така. Кой ви е любимия празник? Коледа и Великден. Коледа и Великден. Това е много добър отговор. Защо ги харесваш тях? Защото са свързани с Бог. Браво! Ти, момче, направо ме изуми тук. При тебе? Деня на майката и деня на детето. Добре, това е много хубав отговор. Защо ги харесваш? Защото
Много обичам децата и мама. Добре, това е много хубав отговор, много сладко ми стана. Какви искате да станете като пораснете? Аз дипломат. Аз искам да стана маникюрка. Маникюрист? Да. Какви искате да станете като пораснете? Дипломат. Маникюрист. Добре. А ти защо искаш да станеш дипломат? Обичам България. Това е много хубав отговор. А ти защо искаш да станеш маникюрист? Защото обичам да правя ногти. Добре, това е уникален отговор. Тренирате ли нещо? Калоянчо няма да го питам, защото той 15 пъти каза какво е тренирал. Ти тренираш ли нещо, освен народни танци? Не. Калоянчо, трябва да запитаме ли ние вече разбрахме, че тренираш карате? Разбрали сте, ама всеки случай може. Ама вече са разбрали, че тренирам карате. Кайо почти. Какво искате да научите в училище? Как да знаем какво искаме да научим? Искате да научите нещо ново за България, по биология, например. Човек и природата да го сложим. За всичко. За всичко? Най-много за животните и за България. Добре. За литература. Литература? Литература се казва. Добре, там ще научите много неща за България. Само ще кажем, защото даже е много интересно. Да, бе, знам. На всяко нещо пишеше биология, тия врати, като ходихме на... Да, защото и са стаите, и като станете 5 клас, ще ходите тук и стаите. Следващия въпрос. Кой ви е любимия момент в живота? А при мен като се роди брат. Ама не знае, че ще ме дразни. Много хубав отговор. Знаете ли чужди езици? Аз английски. Аз съвсем малко английски. Можеш ли да ни кажеш нещо на английски? Да. Кажете нещо. What's your name? Ти можеш да кажеш нещо? Мога. Кажи една дума, например. Hungry. Айде си, кажа няколко думи. Hungry, bear, apple. Знаете само ти с работи. Не, ама не се сещаме. Tiger. И аз знам английски. Не сте сами. Английски е най-тока да го знаят в България. Език, който според мен най-много българи знаят английски. Добре, и аз смятам така. Как се държат по-големите с вас? Лично. Да, различно. Някой се мило, други не. По-точно как не се държат мило? Имаше един, където като бях в София и ме таковаше в туалетната. Таковаше? Какво искаш да кажеш под таковаше? Искам да кажа, буташе ме, таковаше ме. Добре. А при тебе? При мен са по-мили. Изпейте песен или кажете стихотворение. Аз мога химна. Ти вече каза стихотворение, ако искаш може да починеш за този въпрос. Айде давай, изпей химна. Горда стара планина, над с ней Дунава синей, слънце Тракия огрява над Пирина пламен. Мила родино, ти си земен рай. Май се повтаря пак, нали? Добре. Това бяха всичките въпроси. Много ви благодарим, че дойдохте и отговорите на нашите въпроси, които да ви зададем. Много ви благодаря, че дойдохте и отговорите на нашите въпроси и бяхте в нашия подкаст епизод. И чакайте сега да въпитам един последен въпрос. Вие знаете ли какво е подкаст? Не. Как не? Ими не гледам в интернета клипчета и такива. Добре, искате ли да ви обясня? Да. Подкастът е накратко, се пуска по няколко епизоди и там се питат въпроси различни хора. Да, мисля, че. Знаеш ли? Ама съм гледал, получавам и там. Добре. От има тази. Разбрахте ли вече какво е подкаст? Да. Добре, много благодарим, че дойдохте и много се радвам, че отговорихте на нас. Също така може да ни последвате в нашите социални мрежи като Instagram, TikTok и YouTube и да следите нашите видеа, които качваме